Днеска 16-ти, не знам кой сме. Купихме си туристически обувки, защото нямаме, нашите вече дадоха фира. И сега в неделя имаме Черноморски маратон, който се очертава дъждовно време и май ще се... Мокър маратон. Мокър маратон, да, и ще влязат в потреба. И ще видим колко са добри, но ще са добри. Ще видим. Така, днес като е сълбата за деня. Хайде.